Здравейте! Казвам се Вихрен Бисет и съм търговски директор в YouShipments. Стартирах своята кариера в компанията на длъжността менеджер проекти. Работата на менеджера проекти в YouShipments е да намира и достига до потенциални нови клиенти чрез различни канали за продажба. Например, това са имейл, телефон, онлайн срещи или лични срещи на място. Друг важен елемент е изграждане и поддържане на пряка комуникация с всички активни клиенти и консултации с тях относно предлаганите от нас логистични решения. И също така проследяване на безпроблемното протичане на всички процеси в рамките на бизнес отношенията и YouShipments с клиента. Друга част от работата ни е да изготвяме персонални оферти и споразумения с тези клиенти и е необходимо ежедневно да се сътрудничим с отделите fulfillment операции и с отдел клиентско обслужване, за да можем заедно да постигаме висока клиентска удовлетвореност. В ролята си на търговски директор за компанията аз всеки ден следя работата на търговски отдел и в конкретно екипа менеджер проекти и подпомагам личното развитие на всеки член на този екип. Изключително важно за моя екип е поддържането на много добри познания за сферата. Това са тенденциите в индустрията, развитието в областта на електронната търговия и логистиката. Заедно ние следим пазарните тенденции, търсим нови възможности за бизнеса и създаваме нови стратегии за продажби, които след това прилагаме в реалния живот, в практиката на целия екип. Много често аз имам възможността да участвам като лектор в различни международни събития и конференции, свързани с нашия бизнес и електронната търговия. И така споделям богатия опит на YouShipments по отношение на фулфилмента, международните доставки, обслужването на онлайн клиенти, интеграции, автоматизации и всичко свързано с процесите в онлайн търговията и продажбите. Когато започвах тази позиция, ми беше необходим клиентски ориентиран подход и много нови знания за логистиката и електронната търговия. Също така беше важно самото бизнес развитие да науча повече за него. Умението, което придобих в компанията, е да вниквам в нуждите на всеки един потенциален клиент и още при първата среща, първият разговор, да мога бързо да предложа най-доброто решение за развитието на съответния бизнес. Моят съвет към всеки, който ще започва работа на подобна позиция, е да изгражда много добри лични взаимоотношения с клиентите си и постоянно да търси обратна връзка от тях, която да му позволява да подобрява себе си и компанията. Пожелавам успешни международни продажби и доставки на всички онлайн търговци.